кожата на човек се появяват много и различни образования. За правилна преценка, кои от тях могат да бъдат премахнати, се провежда дерматологичен преглед. В лазерни центрове Инканто премахваме образования като бенки, кондиломи, брадавици, фиброми, ксантелазми, папиломи, кокоши тръни и други. Съществуват много и различни методи за отстраняване на образования, но като най-щадящ кожата е въгледвуокисният лазер. Неговото предимство е, че осъществява директно изпаряване на образованието, като по този начин се избягва нараняване на околната тъкан, няма кървене и съответно необходимостта от поставяне на конци. Тъй като премахването е безконтактно, се избягва и риска от появата на инфекции. Преди процедурата поставяме местна упойка и по този начин манипулацията става абсолютно безболезнена. Третираната област се възстановява бързо и без белег. Готови сме с процедурата. Виждате, че околната тъкан остава ненарушена. Работено е само в мястото на образованието, което позволява по-бързото възстановяване и съответно липсата на белег след зарастване на раничката. Това възстановяване трае около месец и половина-два, като в този период препоръчваме използването на антибиотичен крем и слънцезащитни кремове. По откритите части на тялото и на лицето се работи есенно-зимния сезон, което означава, че процедурата е сезонна.